За съжаление, осъзнавам колко почваме да се приличаме с теб. Не подстрежи се! Тебе си майката, подстрежи се ти! Здравейте, пичове, добре дошли в... Какво ще направим? А, да, ще отговорим на ветарния въпрос. Но, няма значение, добре дошли в поредната рубрика, така, новинарска, света план отговоря. Следващия път обещавам, че ще съм с костюм. Днеска ще си говорим за вас. Как сте, добре ли сте? Тука как е? Втория глас, третия глас, чувате ли се, приказвате ли се, отговаряте ли се сами, това е по-важният въпрос. Шот маняк направо, откачам, гледайте за кого става въпрос. Бахте коментарите напоследък. Просто не съм се връщал в Бургас, че да го снимем двамата си и това брадатия господин зад камерата. Да, преди да сме започнали, между другото, да ви напомня, че имаме Discord сервер долу в описанието, може да намерите линчи към него. Там може да си говорите с хора на живо, с истински хора, не с тия горе, с истински хора. Не казвам сега, че те не са истински, аз не мога да дискриминирам по такъв начин, но с хора, които ще ви отговорят наистина. Това е колкото е странно да звучи. Там можете да си говорите на всякакви теми, хардуер, жени, коли, котки, коне, прасета, кой по каквото си пада. Хора, пак казвам, не мога да се... няма какво да стане. И ако искате да си говорите с нас на живо, Voice Channel, АО, Радио Глупости, ексклюзивни теми, можете да го направите като станете член на нашия канал, от Silver член нагоре, като по този начин ни подкрепяте изключително много. А пък ако членството не е вашето нещо, абонамент за нашия канал е напълно достатъчен и ние дълбоко го оценяваме, а сега можете да изгледате това видео и да ударите един лайк предварително, ако сте големи пичове. Нека започнем с... Ние няма как да пропуснем да ви кажем за нашия уникален спонсор на днешното видео, благодарение на който ние може да ядем хляб и сирене. Siriki Offer са дългосрочен спонсор на нашия канал и както вече знаете, с промокод SET25 вие можете да се възползвате от 25% намаление на ключове за Windows, Office пакети и всяки други хубави дреболийки. Освен това, само тук, само днес, само сега, за пръв път в българския и световния интернет можете да се възползвате от код SET3 за 3% отстъпка на ключове за видеоигри, защото ние много знаем, факт, но знаем, че вие много обичате да давате пари за видеоигри. Като един истински почетни българи, братле. Но можете да насъпортнете, като чукате линка долу в описанието. Първия лауреат. Чакай, че костата от телефона откачи, брат, превъртя играта. Тиан или Тиан? Каква е тази снимка, бе? Аз зумвам! Тиан БГ! Може да направиш клип как да се свържем два монитора към един компютър? Можем. Всичко е възможно. Също една определена сума, братле. Не, айде няма банки, айде ще му кажа банки. Взимаш два монитора. Не, как да се свързам единия? Така съм за и другия. It's that simple. Истия въпрос е, маняк. Как да свържа два монитора? Първо да взимаш втори монитор. Първа стъпка. Трябва да направим някакъв roadmap. Roadmap за градация на простотията. Няма проблем. Една мотна по-криви, братле, ли са ми писали? Брат, си пълен маняк. Си точка пълен маняк. Giveaway от Абди си с тех и с тениска написи би от наистина не ти пукат никой, като си имам на предвид, че това са две конкурентни фирми. Всички сме приятели в този бизнес, братле. Просто бях на стрим на писи билд, след това сети, че трябва да тегля възданието на Абдис преди да свърши деня, беше станало 12 часа и викам, снимаме го. Някога стане, изобщо не се замислих, че съм с тениска, но няма проблем, извинявайте, ако ме, а? Да, по принцип не бе. Те всички нас хвана. Да. Така че смисъл, където да отиш, брат, не, аз съм педерас, с който ти да питаш, но няма проблем. Всичко е точно. Нека. Марио Чукуров. Маляка, ебава фамилията. Аз не разбрах 9.35, по-добре е да е на земята или не е хубаво да е на земята? Добре, ще ти кажа, има предвид кутията. Да, ясно, че става въпрос за кутия, ама това въпрос е... Да, култов. Но точно нашия стил въпрос. Те вълата напичаш и в играта. Да, по принцип е добре да ви е на бюрото или да имате поне някаква подложка отдолу, за да не... И ако е на килим пък е ептина смърт. Защо? Защото маняк смучи отдолу. Смучи като... Не. Да, събираме просто прекалено много прах, задърства захранването и става... Защото малко ти, нали, прахта пада долу, радото ти губсти за... Няма смисъл да го обясняваме, не е худа е на земята това. Но не е хуй да не е, и да не е на пода. Не е хуй. Да. Не е хуй да е на... Не е хуй да правим такива видеа, брат, не е хуй! Mobile Games са ни писали. А, ти спък ви са. Имам въпрос и той е точка. Става ли така, че дъното и захранването не могат да бъдат съвместими? Да, става така, че дъното и захранението не могат да бъдат съвместими.
става. Ако захраната ти е правена преди 2000-та година. В принцип. А ако дъното ти е правено преди 2000-та година, захраната ти е много, също не става. По принцип, пичове, има нещо, дето му се вика стандарт. Не е български държавен стандарт, но нон-далес е стандарт. Intel се пробваха да въвеждат някакви стандарти в едни тяхни нови дънни платки, които се произвеждаха от Asrock, но този стандарт, хората им казаха, ви нормални ли сте, аз няма сменям захранването и се отказаха тотално след два произведени модела и много, много така недоволни клиенти. Общо взето, да, възможно е, но е малко вероятно в този случай. Opt the chosen one. Тия клипове трябва да се гледат минимум на 0.5. Ми братле, не просто си много бавен. Някакво повече да ти кажа, ама някакво. Ако не може да смогнеш, значи си много бавен, брат. Няма какво да ти кажа. О, Боян Петков, бах ти ванката, не е свали тази тениска. Маняк. Маняк. Аз се прибирам да снимаме два пъти в месец. За два дни, грубо, трябва да снимаме грубо 10 видеа. Просто няма как да стане, да разбираш ли? Затова съм с една тениска, защото за един ден снимаме 5 видеа. Но да, аз по принцип си сменя тениската, идвам с багаж, в който няма друга тениска, защото заминавам най-често на другия ден сутринта. Кола ми кажа, стават такива неща. Надявам се, че ще ми простиш. Симеон Христов, пичо, електрониката никога не се предава от човек на човек. Това да не е вирус, бе, да въйба майката, че да се предава от човек на човек. Както правите, вие чували сте за статично електричество? Оле-ле, маняк, ти не знам за какво се чува, ма твоето статично електричество явно е някъде много дълбоко в главата, защото ти е увредил невърния ти маняк. Много си назад с материала. Ако статичното електричество теоретично беше, дай една видеокарта, дай една 390-ка, дай тук да видим как се пържат неща. Е, стига, баш сега няма да има нищо. Бах ти, Люб. До сега мятахме тук видеокарта. Така, да речем, че това е дисплей. Ето, дисплей. Оголена платка, маняк. Ето. Подавам ти го от човек на човек. Дай го тук. Ето, пак подаваме от човек на човек. Статичното електричество, маняк, нека да те прасни мълния. Това веднъж се случи и ще съжаляваш. Нали най? Не ми се е случило нито веднъж нещо да ми умира от статично електричество, маняк. И ще ти кажа, що? Защото първо съм стъпил на земята, второ съм пипал съм захранен, съм се обез... Как се казва там? Съм си отдал статичното електричество в тялото. Боря също беше пипнал за храненето, защото знаем как се прави маняк, не като тебе. Електричеството, маняк, то е опасно. Аз няма да имам ток вкъщи, ще живея вкъща на плажа. Примерно ще се отоплявам на огън и ще се осветявам с факли. Няма такова нещо като техника, създадена през 21 век. И тя да е умряла от статично електричество, просто е тъй, защото нали, аз съм шибания зес, маняк, като бавя някой го опускам ток. Не става така, статичното електричество не работи по този начин, нито пък волтажи са толкова големи, че не може да убиш нещо. В смисъл, освен ако не ползваш някаква мега китайска дънна платка, маняк, дете няма нито един кондензатор по нея. Не, защото кондензаторите, по принцип, ако не знаете, всяка една дънна платка и електроника има кондензатор, поне от новите, нали? Но, визирам нови след 1990. Когато повечето не сте били родени. Няма електроника, която да няма специално предназначен кондензатор, създаден за обиране на статично електричество. И той да, не е, нали, бобина маняк, но е малък кондензатор, който е направен. Ако случайно на тебе ти е штръкнал косата маняк, като го барнеш, да не го убиш. И пак ти трябва да си тръкал балон в задника половин месец, че да може да произведеш достатъчно електричество, че да убиеш нещо. Нали? What the fuck? Бах ти кретена, брат. Хаос не е била. Това печага, като се отвори устата и излезе на български от нея, това е много така, ключово дума, ключово изречение, че излязва български от моята уста. Той е свидетел, ето човек ви го е написал черно на бяло. Много хора не вярват, че аз говоря български, аз самия съм един от тия хора. От нея лайнот ми се върна от оплаха. Помислих си, че чувам гласове at this point. Изобщо не бях обърнал внимание, че съм цъкнал баш на BG видео. Ево, печаги, аз обаче ще трябва да си бия към шиците, защото имам някакъв inner конфликт с YouTube на български. Не. Явно лайнът ти се върнал точно заради вътрешния конфликт, братле. Върнал се да отбранява своята страна. Къв сте, маняк? Даниел Ди. За първи стрим смятам, добре беше, направете още един. Другия месец. Нали? Точно така. Що ми силва член става да се включи в Дискорда, ще стана член да си поговоря с вас. Кеф ми за това се заслужава и продължавайте само напред. Изненадата, че няма хейте? Да, в смисъл, what the fuck?
Какво толкова е това? Как има толкова позитивни хора в нашата комьюнити? Да напомня на хората да станат член. Да, да напомня на хората, че ако сте си говорите с нас на лайфстановете, които ще правим всеки месец в неопределена дата за момента, вече имаме един такъв, мога го гледате, става доста забавно, аз слагам маска, която като шмъкна вътре, да се ми влиза навътре, но ако имате желание да участвате в живите дискусии и да ни задавате въпроси и така нататък на живо, можете да станете член от Silver нагоре, всички получават достъп до специална стая в Discord Server, в която можем да си говорим абсолютно на живо чрез Voice канал, разбира се. Като по този начин вие директно участвате на нашия стрим и ставате фейма, си говорите с нас и можете да напсувате, да натролите и каквото друго искате. Като, разбира се, по този начин вие съпортвате директно мен и него и нашия канал и всички хора, които работят за нас. Все пак имаме да изхранваме 36 члена семейство, нали? Що сме, ще бъдем инсектанти, братле. 36 члена, като броим бактериите в ходилника. Не за друго. Кого се пратил пак, бе? Замярков, това е тия фамилия, братле, ще ме убият. И Final Mouse за теб играчка. Няма някак. Наградка от зрънчове. Всичките са играчки, брат. Това е някаква мишка, дето аз се хващам и усещам сигурно държа памперс. И това празен. Кво стане? Смисъл, разбирате ли, има видео в канала GPLF, което ми дава да тестваме на такава мишка. Мисля, че там се изразих най-така логично, че когато хвана мишката, мръдна на някъде, не усещам, че мишката ми е в ръката, не усещам тежестта да ме дърпа надолу, не усещам кога спирам, разгледате ли, затова продължавам. Затова и някъвет, мишката е кофти, чупят са много лесно, глобил се особено, имаха много тежък проблем с кабелите по едно време, не могат да ме накарат хората да ползвам такива мишки. И на мен не ми харесва, това е моят personal preference, щом ви изпадате по зрънчо, ползвайте си зрънчета. Не, някакво да стане, пак казвам, не мога да съдим хората за това какво обичате да ползват. Някои харесват жени, други мъже, трети котки, кучета, ако не прасета и така нататък. Добре, последния въпрос, от какво своя бе? Ванка, на теб турбината на чипсета, каква турбина бе? Каква е турбина на чипсета? Да не ми говоря за вентилатора на... Турбината на чипсета. Бах, тя да се почувства като пилот на самолет. Какво стае? Шумна ли е при теб, понеже при мен, дори като го направя на Silent Mode, пак е много шумно и бучи яко. Толкова цяло е единственото нещо, което се чува в целия компютър. Маняк. Това, не знам ти какви турбини си слагал, не знам за какво дъно ми говориш, ако говориш за тайчи в момента, на това тук е тайчи, ако не знаете, ето е моят чистите на байколи, че има нов компютър. Тук е с 5900X, под натоварване, то някакво се включи, брат. В смисъл, то не работи този вентилатор, при мен никога не се е включвал, как боли да бучи. Виж сега, маняк, ти имаш много сериозен проблем. Но най-вероятно проблема не е в компютъра. Ако имаш X79 чипсета на Intel, който Extreme Edition, възможно е да се включва, при мен не се е включвала турбината, в кавички турбината, не ми е излитал дъното от компютъра и не знам що при тебе е така, не знам какво да наползваш, нищо не си казал, само че имаш турбина в компютъра, брата, което е странно поначало. Но... Това е проблема? Да, пак казвам, хората сами си избират. Като кажем да си слоите радиатор, машината ми дайам предвид. Радиатор от кола или павно, брат. Много странни въпроси задават хората, по много странен начин разсъждават, но въпреки това обичаме, защото сте наши хора. Искам да се забавляваме с вас и се надяваме и ви с нас. Та, ако това видео ви е харесало, пичове, може да дадете ни лайк, ако не, ударете ни дислайк или там каквото друго обичате да правите, все едно. Мога ме фолдвате в Twitch, защото там стримам почти всеки ден. Можете да ме поставите в социалните мрежи, най-вече Instagram, защото аз съм най-редовен, можете да си пишете с мен от време на време, но най-вече в Discord. Там си пишем и ако сте членове, разбира се, ако не сте, може да станете таки като чук, като цъкнете бутончето за членство или join или какво такова. Не приключвай, мале. Добре, факюве. Добре, пичове, това беше всичко от мен. Аз бях банкото с... Да, аз бях банкото от Сета План. Това е много хубаво. Трябва да се намести врата после. Чао, чао!